така, приятели, здравейте! Намираме се на село Буково, в началото на село Буково. Ето там съм паркирал колата. И този черен път ще ни отведе ей там горе в високата част се виждат едни скалички, а вляво едно заоблено връхче. Скаличките, на тях има знамена. Това е връх Малка Драгойна, към който връх съм се отправил. Ето ми мене с фанелката на сеновградски баири, които точно преди 2 дена приключиха, на което състезание аз снимах. От време на време потичах малко и така, затова някой друг път може би ще разкажа. Пътя до тук е доста интересен, би казал красив даже, особено от село Драгойна към село Буково е доста живописен. Направо си бях изненадан, да не кажа. За пореден път се уверявам, че местата не трябва да се гледат само на снимки и на клипове, а трябва лично да бъдат посетени. Защото много от тия места няма как да се усетят само снимки или от видео, както не и път съм казвал. А също така и пътят до тях минава през пак интересни места, които няма как да ги видите и от клип, защото може да не са снимани. И пак няма как да се преживее, докато не минеш лично да си го преживееш. И пак ще се повторя за пореден път. Съм изненадан приятно от красотата, която имаме тук в България. За съжаление малко хора да цениме и се наслаждаваме истински. Захвасваме се по Швейцария, по не знам къде си, а всъщност има най-малко. И така, това е пътя, в момента малко кален, ама това е положението, няма проблеми. Озовах се на това местенце, тая хубава полянка. Ето там отдолу идвам. Като може по самия път да се върви, но ми се стори, че обикаля доста. И видях един път една пътечка нагоре през един баир, точно срещу мене. И предположих, че с нея се кръща. Малко е баирче, ама няма нищо. Така че имате два варианта. Сега ще видим тук дали съм на прав път. Дали е направо или някъде се свива. А тук има и караванки, които най-вероятно са на хората, които гледат тук стада. Въпреки че е облачно и е леко хладничко, се стана жега вече. Ето гледката назад. И ето хора, приятели, зрители, кой както се чувства, се озовавам на тази красива полянка, която ме посреща на излизане от гората. Ето красотата, за която дойдох